Здравейте, добре дошли в Движи се добре, с мен Галя Дензел. Днес работим за силата на задното бедро, глутеусите, дълбоките ротатори на таза, все мускули, които ни помагат да стоим по-добре прави, да ходим без болка и да можем да сме стабилни, когато сме на един крак. Баланс на един крак и силата на мускулите на задната верига се тренират много лесно с упражнение, наречено арбеск. Ще ви трябва стол. Ще застанете с лице към стола и с стъпала малко по-тесни от ширината на таза, като пръстите ще сочат напред. Ще започнем бавно да се навеждаме напред, с изпънати колене, само от тазобедрените стави. И ще поставим длани върху седалката на стола. Тук, ако сте по-малко гъвкави, може да ви се наложи да сложите възглавничка и така да направите стола малко по-висок. Нека да преместим цялата тежест на тялото в петите и да преместим таза назад, така че ако пуснете вертикална линия от таза надолу, тази линия ще бъде зад глезените, а не върху глезените. Може лекичко да натиснете просто с таза назад. Ако имате огледало до себе си, лесно ще видите дали таза е зад глезените или е точно над глезените. Така че, нека да го поставим назад. Проверете дали квадрицепсите са отпуснати. Тук не бива да са така стегнати отпред бедрата, че капачките на коленете ви да са се забили назад в ставите. Отпуснете капачките, отпуснете квадрицепсите. Лактите са изпънати, плешките са широко поставени и нека да преместим тежест към дясната пета. Лекичко ще отлепим лявото стъпало от земята. Аз ще се завъртя, за да го видите по-добре. Тежестта е върху дясната пета и лекичко отлепваме и оставяме лявото кърче да виси във въздуха. Тук нека таза да остане равен, нека да не се вдига едната половина. Тежестта остава зад петата. И нека да вдигне левия крак зад вас. Може да е по-малко вдигнат или повече вдигнат. Левия крак ще сочи точно надолу, т.е. пръстите няма да са навън, а са към земята. И леко още ще натиснем таза назад, така че да бъде зад глезена. Изометрично, което означава без да се движим, ще задържим тази позиция 20 секунди. Вече би трябвало да усещате както разтягане в задното бедро, така и стягане в дълбоките мускули, които са под глутеусите, самите глутеуси, задното бедро. И нека да натиснем пета в земята и бавничко да се изправим. Ще повторим и на другата страна. Нека да се наведем надолу. Разтягаме задно бедро. Квадрицепсите са отпуснати. Тежестта е изцяло в лявата пета. Сега нека дясното кърче да се вдигне назад. Тук използвате глутеуса на опорния крак повече за баланс и генерирате сила в неговата разтегната позиция. Докато крака, който е вдигнат зад вас, глутеуса на този крак работи в стегнатата си къса позиция. Така работите две различни позиции, две различни амплитуди на сила за глутеуса при единия и при другия крак. Задържаме 20 секунди от всяка страна. 3-4 такива серии през деня ще ни се отразят страхотно. И нека бавничко да пуснем надолу. Можем лесно да направим това упражнение динамично, като застанем пак в същата позиция, пренесем тежестта на единия крак, таза е зад, глезена, и този път вместо само да държим изометрично, можем да се натоварим малко по-динамично, като от тазобедрената става вдигаме нагоре и спускаме бавничко. Крака, който е зад вас, ще може лесно да усетите натоварване в глутеуса в задното бедро. Отново обърнете внимание пръстите да сочат надолу. Благодаря ви, че бяхте с мен и с това готино упражнение за заздравяване на мускулатурата на задната верига. Повече информация, цялата програма Движи се добре на Дечко.бг, повече упражнения за естествено движение на нашия сайт www.mobile.bg.com. От мен до скоро!